Казвам се Мелиса и от, може би, 24-та година с момче сме много близки приятели, както и е мой татуист. Имам със сигурност над 20 татуировки. Много малка част от тях са от други татуисти. Основно момче е правил моите татуировки. Може би около 90% са негови произведения. Имам основно големи татуировки. Даже всъщност може би най-важната и най-значимата за мен е първата, която момче ми е правил. Това са едни ангелски криле на гърба. Но имам и доста мънички татуировки, те са по-символични. Много отдавна исках голяма татуировка на гърба. Дълго време се притеснявах, тъй като съм чувала често, че гърба е доста болезнена зона. Имахме доста смешна ситуация с момче. Една вечер в нощно заведение чух, че ще работи по празниците и просто още на следващия ден му звъннах. Попитах го за свободен час, беше по Коледа. Той веднага се съгласи и всъщност това е първата ми татуировка при него и най-голямата, а именно крилете. Всъщност ние още от ученическите си години се познаваме. Не сме имали сериозни приятелски контакти. Във времето сме се изгубили и когато реших да си запазя част за татуировка при него, всъщност тогава възобновихме контакта и се сближихме доста от там. Татуировките за нас се превърнаха точно в мост към много добро приятелство. Момчил е много съобразителен като човек. Отделно е изключително емпатичен към всяка една история, тъй като за мен татуировките не са просто рисунки, които всеки си слага хей така. За мен всяка една моя татуировка има доста сериозно лично значение. Винаги е подхождал с много разбиране, придържал се към основната ми идея, като я е развивал, разбира се, като професионалист. За мен процесът винаги е протичал изключително леко от записването на часа, коментирането на идеята ми до изпълнението и крайния резултат. Планирам една изключително малка, доста забавна татуировка. Може би всъщност това е първата, надявам се да не е последната, толкова импулсивна, необмислена, абсолютно необмислена, нещо, което той много не одобрява. Даже тази сутрин му казах, че искам час. Каза, че ще си помисли и че го развеселявам рано сутрин. Така че да, при него ще бъде, както всички татуировки от тук нататък. И така.